Ultherapy изпраща енергия към различни слоеве на кожата с помощта на накрайници от 4,5 мм, 3 мм и 1,5 мм, като в рамките на 1,5 до 3 месеца стимулира увеличаването на колагена и стягането на кожата. При неоперативните козметични процедури има случаи, в които искаме пациентите ни да бъдат внимателни след процедурата. Предимството на това лечение е, че освен че се извършва само в една сесия, след процедурата пациентите нямат никакви ограничения или неща, за които да внимават, които биха повлияли на ежедневието им. След лечението човек може да продължи рутинно с ежедневието си. И накрая искам да ви разкажа за едно актуално научно изследване, свързано с Ultherapy. При Ultherapy, след прилагане в областта около веждите и очите, при 9 от 10 пациенти е наблюдаван задоволителен лифтинг ефект на веждите, без да се наблюдават странични ефекти при нито един пациент. Особено при пациенти, които се притесняват от инжекционни терапии или не желаят операция, този метод е един от надежните неоперативни методи за лифтинг на лицето, които прилагаме. Пожелавам на всички ви приятен уикенд!